Кой беше най-абсурдното нещо, което си предложил? най абсурдното за мен лично ми е ежедневно. Ежедневно получавам а, покани от ученици, което е много мило от тяхна страна, нали? Но... М Това, да, много да, сладко. Много да, сладко. Да, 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 покана класната, на, нали? А, и, и те са... На рождени дни, ме, така. На рождени да. дни. А канат ме на сватби да. на премомиско парти да отида да излеза, Най-абсолютно ми беше да изляза от торта. О, е, да изляза от торта и да поднеса роза на булката. Е, а... аз казвам хора, аз стриптизор ли изглежда наистина? Още едно, на мен са макарали карали да излизам от... А... <laughs> да, значи, сериозно, е, това Аз викам, нито <laughs> да изглеждам като тебе, нито и да, има наистина такива страшно много, ама то, като се замислиш, нали, те хората си го представят през според да. тяхната перспектива и сигурно им се Да, имаше да и на една сватба ме бяха канели Да бъда нещо като хост да, да посрещам гостите и да раздам на дамите Рози. Рози. Еми, Да, така. се замислих сега. да не си отворя един магазин за Рози. <сък> може бише да е успешно. Ми, да, и на всяка Роза, много мило, заповядайте. Да. Най-абсурдната новина, която четох преди, може би седмица. Uh, един мой близък приятел ми е прати, много смеща се, че сме били имали интимни отношения с него и бяха качили един отрязък от клип на една по-фолк певица с един мой приятел Влади, в който uh -huh. уча... с който участваме в uh, клипа. И там ние се борим на плажа. Обаче Влади е къдръв с дълга коса. И, и, много мяза на него. А, и снимката ще го намеря, е много размазана. Ще го да го покажем, много е размазана, да, да. А, снимката и излиза. Бяха написали, че сме имали интимни взаимоотношения. Не просто, че сме се познавали. И, и, в момента го крием. Да. И Вайл б, б, от IDBG, нали, не знам дали ги гледаш, вика, човек в България не е истински известен, докато медиите не напишат, че е гей. Да. Кът напише, че е гей, че има взаимоотношения, тогава вече си истински известен. Да. Така че, congratulations. Oh, <laughs> Най-вече. А, коя е най страната новина на която си чел или чувал за себе си? Последно беше тази. Тази си с Евгений. А... друга а, забавна беше за мен, Това беше още миналата година, когато бяха написали, че съм на опашката на, за бедните. О, чакай, или... аз имам. Тук съм Ще да пита, между да, другото. Да, да, Ма то не е миналата година. Това е на 31 март поне тази снимка а. тук. Ето е, ако не се чете, ергенът се нареди на опашка за безработни и социално слаби. И има 21 хиляди гледания тази Ма това е сега? Тази година? 31 март. А, може да е било миналото година, защото няма... Защото тази снимка е много стара. Е, може е начин... би било миналата година. Да. я разкажи а... сега. Сте... Ами бяха го написали. Аз наистина бях в бюрото по труда. Аз ага, да като Да, аз като всеки нормален човек, който е работил на дълго, след това напуснах работа за да отворя собствена фирма, отива да се регистрирам документите. А, впоследствие разбрах, че има програма за, как да кажа, а, стартиране на собствен бизнес, която ако кандидатстваш, представиш проекта си а, и те одобрят, в крайна сметка, можеш да получиш осигуровките си наведнъж с цел да стартираш по-бързо. Така и е, направих. Програми Минават през бюрото да, по труда. Аз съм бил в програми. Аз съм направих съм си програмата, да, явих се на интервюто там, което беше необходимо. Отговорих mm -hmm. всички въпроси, одобрих си ме. Да, бил съм в бюрото по труда. Аз не знам. Ама то вече как се изкарва, нали? <laughs> е, Безработни и социално слаби. Да, то трябва да се да изкара, човек. така че да го отцъкнеш. Ако напишат Виктор отиде да кандидатства за европрограма, <laughs> кой ще Никой го отцъкне? Да.